DJ Mix Margarit Bate. DJ Mix Margarit Bate. Искаме, желаещи, брат. Малко са колите, които може да се мерият само дихолактро. Няма БМВ-та, няма мерцедеси. Той е 4 по 4, само като му подадеш. И той излита, не един иска да се пробва, но като му подадеш газта и те няма, и после оправдвания. Ама брат, не можах да превключа. Да и пак, едно и също. Аудито, колактро е машината на колите, той ги наказва и знае как да наказва. Още на втора ги не гледам в огледалото. Аудито е наказателя на всички коли, километража. Се питам дали работи или ме лъже. Той 300, не с 2 на пътя. Да знаете, че не се шегувайте с аудито, като го гледате. На магистралата път правете, че ще ви смачка колактро.